където ще играем тенис на маса. Днешната цел ще е да направим 5 победи в тази не толкова известна игра. Ето тук да показва числото 29, а след това ще кача и нов епизод на Adopt Me. Но нека да почне игрите. Така, хора, започваме да играем с някакъв мишок. Много странно. И той ще удря първи. О, той вкара добре. В смисъл, първото е лесно. Аз се цъках вчера. Ето и аз го вкарвам. Да видим кой ще спечели тук. Буквално искам да коментирам, че тази чаша буквално е по-голяма от хамстера там, който е. Сега като го вкарам и ще видите. И сега да видим, че чашата е по-голяма. Не точно, ама да кажем приблизително. Така, все пак това е първа игра. Не мисля, че ще се случи нещо много лошо. В принцип аз на тази игра не губя толкова. Сега, хора, е лесно. После става трудно. Последните две са трудни. После ако станем равни, играем много трудно. Защото там стават доста бързи нещата. И ако се чуете, че това не влезе в чашата, това е глич. Ако се удари и тук топчето, пак влиза. Което мисля, че трябва да го правят. Защото иначе играта е много лесна. Добре, вкарахме го. Ние ли ще спечелим тези парички? Да видим. Ох, той го вкара. Сега аз дали ще го вкарам? Според вас ще го вкарам ли? Аз мисля, че ще го вкарам. Да, вкарах го. Сега става доста трудно и мисля, че ще пропуснем и аз ще спечеля. Да, аз спечеля. Айде, Дизи! Време да отидем в следващата игра. Те играем с някакъв робот, тази, която ми седи през лицето, ще направо много дразни. И този път той пак ще хвърля първи. Това е различен играч. Сега сме направили една победа. По-бавно не го ли измислиха? Аз съм си купил допълнително топче, искам да ми е по-яко. Напишете кой кеф повече, моето, което е на осмицата на билярд или нормалните тенис топчета. Така, добре, вкарахме го. Целта ми е да изпразня най-горния ред и да ми остане най-долния, където е една чаша. А този игра от долу нагоре, аз игра отгоре надолу. Добре. Големия ред го изчистихме. Сега ако пропусне, това ще е много хубаво. Не, няма да пропусне. Добре, хора, вкарахме го. Да гълта малкото тенис вода. Да видим той дали ще вкара. И вкарва за жалост. Добре, хора, чакайте, че се помислиш, че загубих. Защото това беше на косъм да пропусна. Той дали ще вкара в момента. Не, пропуска. Аз трябва да го вкарам и печеля. Не, и аз го пропуснах. Сега... Ох, не знам как го пропуснах. Поне и той го пропусна. Сега пак ли ще го пропусна, човек? Не. Добре, печеля. Айде, хора. Втора победа, нека да отидем в следващата игра. Отново ще играем с този. И
този път аз съм първи. Добре, този път играме разпокъсано. Тук нямам стратегия вече. Той вкарва, добре. Вкарваме го, добре хора. Между другото, аз забравих за колко играем, но това не ми е проблем. Да го видим, той вкарва, добре. Нека ние да стреляме. Вкарваме. И той вкарва. Между другото, това беше в долу чашата. Това е един от личните, който ви казах. Вкарваме, добре. Останаха 2 чаши. За него 3, което означава, че сме равни. Защото аз почнах първи. Вкарваме и остана една чаша. Да видим той дали ще вкара тук. Дано да пропусне. Искам да спечеля. И той пропусна. Какво мъчение сега ще му изиграя? И вкарваме. И побеждаваме. И нека да учим следващата игра. Да играем с някакъв друг. Нормален дефацки. За $100. Ужас. Така, първа чаша вкараме. Той дали ще вкара? Мисля, че ще вкара, защото тук е почти ясно, освен ако е някакъв филров да направи това. Защото просто не мога да обясня, ако някой го направи такава глупост, че направо няма много бляга. Аз сега осъзнах, че сме победили 3 игри, което означава, че след тази имаме още една, ако тази победя, и ще приключваме видеото. Играта е къпонг, може да влизате, аз в момента се боря Win Streak, да отида на таблото, защото много искам да съм на таблото, защото вчера по-малко победители имаше, по победи, не по Win Streak. Имаше по-малко точки по победи, но за жалост днес видях, че са повече, защото очевидно хората играят. Не, човек! Мале. Бай, човек, моля те, пропусни. Пропусни, бе. О, пропусна. Добре, равни сме. Това ще го поръдим за победа, нека да учим следващата. Тук ще играем с някакъв очилат малък. Между другото, изглежда, че е по-малък от мене. За 5 смети. Хеш, съгласен. Добре, първо вкарваме. Не се очудваме, че не го вкарваме. 6 Win Streak. Този път почваме от горе да ги цепаме и после отиваме към долните редове. Там между другото мисля, че трябва да премахнат как гълташ топче. Това е просто глупаво. В смисъл гълташ топче, кой гълта топчета и така. Добре, горния ред го изчистихме. Да видим, ми вкарвам. Той следва моята тактика.
Добре, ние вкарваме, по-скоро аз. Вие гледате. Ай, той пропуска. Служи една победа, този път ще оцеля тази чаша и за накара тази от втория ред в лава. Буквално ми е пределно ясно, че тази ще от... Добре, ето този глич, искам да го премахнат вече. В смисъл, но човека в момента му беше на късмет. Ето, аз съм го вкарах това перфектно. Ето, това беше от мен, приятели. Чао!